Моля, ред в залата, ако обичате. Вече заседанието е открито. Присъстват 4, от 7 члена на комисия стопански дейности, присъстват 4 общински съветници, имаме хора и една доплата, една точка. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин заместник кмете, уважаеми съграждани, много се изприказва, мисля, за тази докладна. Затова апелирам към постоянна комисия стопански дейности да я подкрепим. Мисля, че и мотивите, които изнесахме на предишните заседания, бяха напълно достатъчни за това да бъде подкрепено това мое предложение като докладна записка и след молбата и на Тракийското дружество. Благодаря ви. Така, тъй като има граждани присъстващи, които може да искат да вземат отношение по докладната записка, съгласно правилника, подлагам на гласуване, който иска от тях да вземе участие, който е за, моля да гласувам. Всички сме за, така че гражданите имат думата, ако искат нещо да добавят към докладната. А докладната кой е прочет? Че двете малко по-късно. Вносителя каза няколко думи преди малко за докладната. Вносителя е господин Стоенчев, той каза няколко думи. Къде е господин Стоенчев? Върнете лесното малко да видите това. На три заседания разгледаме вече. Ами кажи с някои за какво касае изменение на решението, продължаваме срока. Ами докладната записка касае изменение на решение 209, което предишния общински съвет е гласувало 5 годишен срок на Тракийско дружество войвода Русиславов и докладната записка касае нейното продължение за още 5 години. Пак нищо не разбрах. Ами, значи, господин, тази докладна е качена на сайта. След като вие сте дошли тук, значи вие знаете коя точка ще се гледа. И било редно да се запознаете с тази докладна. Тя има фактически всякакви основания, така че не мисля, че повече е необходимо да се представете се за протокола. Разрешавате ли? Да. Прави да кажа, че външната комисия стопански дейност, аз съм председател. За протокола. Нонка Матова съм, председател на Тракийско дружество Войвода Русиславов. И тъй като става въпрос за, в тази точка за наша визия, наш проблем, наше предложение, наше предизвикателство. В тази връзка, тъй като разбирам, че един да не е запознат, съм длъжна да поясня за какво става въпрос. Желаете ли да разясня за какво става въпрос? Добре, много ви благодаря. Тракийско дружество Войвода Русиславов има, както разбрахте, секция в град Сопот и общината, общинския съвет е бил така добър да направи необходимото, за да ни дадат съответно помещение, някъде около 30 квадрата, полезна площ 33 квадрата в североизточната част на сграда с кадастрален идентификатор еди кой си, попадаща в общински поземлен имот с начин на трайно ползване, комплекс, находящ се в град Сопот, улица Иван Вазов, номер 63. В тази връзка всички знаете, че Тракийското дружество, секцията в град Сопот, влезе към година и половина по-късно, поради причина на това, че вътре първо бяха сменени от общината ключалките, ключа, който не бе даден, не отговаряше на съответния патрон. А второ, вътре имаше работници, които работиха нещо. Работниците казаха, че са на общината, излезоха след година и половина горе-долу, имаше строителни материали. И третото, което беше, помещението беше в невъзможност да има хора там и да се върши дейността.
Вследствие на което ние започнахме един основен ремонт и наши начала. С изцяло плащане от дружеството, като вътре в договора, да, верно е записано, че ремонта остава в полза на общината, само че ако е палиативен ремонт, се рече текущ ремонт, а не е основен, както бяхме принудени да го направим, защото ние сменихме цяла електролиния с главно разпределително табло. Сменихме цяла ВИК мрежа, защото беше запушена. Не искам да ви обяснявам неща, които не ви се слушат. Както и вътре беше направено помещението от всякъде с плочки, с нямаше сантиметър, който да не сме пипнали, включително и осветлението беше сменено със съвременно LED осветление и така нататък, за да придобие адекватен вид за събиране на хора за културно-просветната дейност на секцията. Мисля, че сме се справили добре. И тъй като все пак този ремонт, колкото и да сме го правили на доброволни начала, и вашия труд, ако е доброволен, струва пари, нали, не говорим само за материали, в смисъл, че той може да е в пъти по-малко, отколкото общината би го правила с фирми, защото там има и печалба, и ДДС, и така нататък, а пък нашите хора ни помогнаха всячески тук, въпреки че всичко беше много съвременно вътре, изпипано, направено качествено. Правили сме го за хората в Сопот, за да се чувстват добре, за да се чувстват комфортно, за да се чувстват наистина хора, с голяма буква. В тази връзка ние си писахме писма с общината, нали, много дебел стек, само че отговор нямаше на нито едно писмо. Искали сме включително и продължение на договора, защото найема, който плащаме, то е свободен найем. Свободен найем. В съседното помещение Български червен кръст, ние не гледаме там какво е, нищо, че е по-голямо, по-комфортно, по-южно и така нататък, обаче не можем да понесем тази част, която е нашата, да се дава на друг, независимо по какви обстоятелства. Трябваше първо, нормално беше да питат дружеството, искат ли, не искат ли да предложат едно адекватно помещение на нас, не предлагат стаята на районния инспектор, на полицая, ми какво да правим вътре, да ловим кокошки, нали, които някой ги откраднал. Не моля ви се. А пък тук при нас певиците пеят, ако започнат да пеят в тази сграда, ми те ще им надуят главата, ще искат да ни експулсират отвътре с ракета носител да кацаме на Луната, може и на Марс. Нали? А хората печелят награди, между другото. И в тази връзка ние бяхме много изненадани, че не се отговаря на писмата от една страна с добра воля, с добро отношение, плащаме свободен наем, както се каза, и срочно, и възмездно сме. Съседното помещение, Червения кръст, доколкото разбрахме, са безсрочно и безвъзмездно, което означава, че при нас, ако се прекрати договор и се даде на някой безвъзмездно, това ще бъде в пълен ущърб на гражданите на Сопот. На данъкоплатците имам предвид, защото тези пари все пак дружеството е добър платец и те се добавят към баланса в позитив на община Сопот. Тази връзка ние бяхме изненадани, че вместо да има добра воля и да се отговори на писмата, да ни се даде една среща, поне да се каже, вие сте хубави, лоши, такива, накива, ще ви продължим ли договора, няма ли да го продължим, изведнъж разбираме, както аз го разбрах от господин Христо Григоров, който е председател на Българския червен кръст, че общината им е отправила предложение да взима безвъзмездно нашето помещение. Е как така? Все едно вас да ви гонат от заети от вас общински или някакви помещения. Това, извинявайте, ма се връщаме от преди 30 години. Какви са тези взаимоотношения? И получих две писма. Едно писмо и една заповед, пардон, като в писмото се даваше срок, в който нашата секция да напусне поради изтичане на договора. Ние не смятаме, че договор е изтекал, тъй като година и половина, не по наша вина, не сме били вътре. Нали, да не говорим за това, че общината знае, че е правен ремонт и в крайна сметка нормално е, жест е, да се направи, да се удължи срока на договора. Като се разберем съвсем по линия на добрата воля. Нямаше такова нещо. И оттам, естествено, като имаше срок, след който ще ни гонят с полиция, нали, което пък още по-голям срам, това ще бъде пълен цирк тук. И се излагат абсолютно всички страни.
Нали, айде да не говорим за щетата върху нас, но той общината се излага и МВР-то се излага. Как така ще гонят културно-просветно дружество, което си има членове ми, те пеят, събират се. В днешно време знаете, че хората искат контакти. Контакти. И в тая връзка ние подадохме преписката, възражение през съда в град Карлово. Съда естествено е сезирал община Сопот, но и вероятно в тази връзка, тъй като въпросното писмо предупреждение, с което трябва да излизаме, да ни гонят, придоби нова форма във вид на заповед. Второ писание, този път имаше заповед отгоре, стои, и след като е заповед със същите горе-долу неща, пак ще ни гонят, пак срок, пак МВР. И в тази връзка ние го подадохме в Пловдивски административен съд, който разгледа, слава Богу, много бързо нещата и какво казва съдията. Според разпоредбата, няма да чета членове, алинеи и така нататък, обжалването не спира изпълнението на заповеди от вида на оспорената по делото, освен ако съда разпореди друго. И съда разпорежда друго. Спира изпълнението за заповедта. И сега ми позволете да прочета мотивите на съдията. От своя страна, разпоредбата на члена, алинея и така нататък от Административно-процесуалния кодекс предвижда възможност за съда да спре допуснатото предварително изпълнение на административен акт по силата на закон, когато не се предвижда изрична забрана за съдебен контрол на акта и при наличието на условията по член еди кой си или не еди коя си от същия административно-процесуален кодекс. А именно, ако допуснатото предварително изпълнение би могло да причини на оспорващия значителна или трудно поправима вреда. Айде, нали, като съсипат секцията, като изгонат хората, кажете ми това вреда ли е, щета ли е, какво е? Или е калесване за добро? Преценяйки баланса между засегнатите интереси на жалбоподателя, респективно на членовете на сдружението и тези, които следва да бъдат охранени от предварителното изпълнение на заповедта, съда намира, че от предварителното изпълнение на оспорената заповед биха настъпили значителни и трудно поправими имуществени и неимуществени вреди на жалбоподателя с оглед засягане непрекъсваемостта на осъществяваната нестопанска дейност от секция генерали Георги и Владимир Вазови Сопот на жалбоподателя, за чиято дейност се ползва разпоредение за изземване имот. Съответно, допуснатото предварително изпълнение на оспорения акт по силата на закона е в нарушение на принципа на съразмерност, дефиниран в разпоредбата на член 6, алинея 2 от Административно-процесуалния кодекс, съгласно която норма, административният акт и неговото изпълнение не могат да засягат права и законни интереси в по-голяма степен от най-необходимото за целта, за което акта се издава. Предвид горе изложеното, искането за спиране изпълнението на оспорения по делото акт, предварително допуснато от закона, се явява мотивирано на основания, които са противопоставими на защитени държавни, обществени и други интереси, поради което е уважено. Съдията е дал срок до 10 септември, 10 или 10.30 часа, когато е насрочил делото, ние да се разберем с общината и ако бъде подписан договор за ползване на имот, в тази връзка със съответни условия и всичко да е както е необходимо, в тази връзка делото губи своя предмет. Сиръч, не е необходимо да има дело, не е необходимо да се харчат пари, защото започне ли делото, включат ли се адвокати, оттам нататък съда най-накрая ще иска загубилата страна, която виждате какво пише тук, да плати, което означава, че ще се наложи да се теглят от някъде и да се плащат тези пари. Ще така че... Ще се говоря с допълнителни средства. Само да. Искам да ви питам. Да. Вие направихте ли искане, намерите ли си адвокат, с който да защити вашите интереси? Определено. Първо, за да... В момента сте на заседание на постоянна комисия с стопански дейности. Аз мога да отговоря. Нямам проблем. Да. Извинявайте. За да ви бъде дадена думата, трябва да я поискате. А не директно да задавате въпроси. Вие се представяте. Да.
Госпожо общински председател. Каквато и да е. Планамите, капитал от резерва, половина риска. Задавам същия въпрос. Дали искате тук да се разреши някакъв казус, нали, което госпожа не е познавам. Аз да съм се появявала на... Родена съм Нон Каматова, на 10 години веднъж. Председател на Общинския съвет. Както казах, председател съм на Тракийско дружество и Вода Русиславов. Лошо няма. Това, което съм постигнала в живота си, по образование съм инженер. Добре. Познание в спорта съм заслужил майстор на спорта. Добре. Познание от въоръжените сили съм генерал майор. Добре. И тук в момента съм в позицията... Аз съм един просто капитан. И аз не съм капитан от резерва. Така, да, този капитан от резерва вече може да се зададе въпрос. Пак връщам лентата. За да разрешите този казус, какви усилия положихте вие, като генерал Матова вече, да се познаваме, макар и индиректно? Добре, задайте въпроса директно. Какво направихте в юридическата част, за да се случат тези неща, за които казвате, че могат да ви изгонят, да платите някакви неустойки и така нататък? Не, ние да платим, общината да платим. А, общината? Ми, да. пак е натварване на общината, да не го платят. Дайте да видим. Къде имаме ключът за бараката? Да, имаме адвокати и Пловдивски, и Софийски, даже на времето имахме и Карловска кантора. В момента имаме Пловдивски и Софийски. Не добре. И аз мога не да добре. Си изглежда. Докъде стигнаха тези пловдивски адвокати и тези софийски? Ами за да не се заяждаме и да не влизаме в напразни конфликти, защо конфликти? Решението, ами защото въпросът е напразен. Това е нонсенс въпрос. Защо? Ами защото тук има решение на административния съд. Административния съд, да, всеки един гражданин може да се защитава сам, но явно е работило адвокатско тяло. И в тази връзка ние вървим. Имаме в момента, сме в отправна точка, начална отправна точка с общината. Или съдията дава време, или с общината да се споразумеем по дипломатичен начин и да бъде подписан договор, следствие на което въпросното дело, което съдията е насрочил за един пояседател, дали колко се часа в административния съд Пловдив, ако не се случи, в тази връзка делото си губи предмета, ако се подпише договор. Ако не се подпише договор, обаче вървим към делото. Така, благодаря ви, госпожо Масова, на господина капитан. Така е лично. Председател съм на комисия стопански дейности, която днес води разглеждането на тази допълна, на която вие искахте пълно подробно обяснение за нея. Госпожа Матова ви обясни, че има заповед за освобождаване на обекта, която тяхното дружество оспорва. Проектът за решение по докладната записка, за която сме се събрали днес, е да тъй като това дружество с решение на Общински съвет ползва общинска сграда за 5 години. Договора им е изтекъл, кмета е пуснал заповед, кратко ще ви кажа хронологията. Кмета е пуснал заповед, за да ги да освободят помещението, което ползват, тъй като договора е изтекъл. Заповедта обаче те е обжалват, тъй като са си платили найема до края на годината. И в момента се разглежда тази заповед в съда, в който госпожа определението, което ви прочете госпожа Матова, ще бъде в септември месец. Сега от Общинския съвет се иска този срок, тъй като наредбата за управление и разпореждане на общинско имущество, с която се произнасят общинските съветници, казва, че срока от 5 години може да бъде удължен на 10. Така, господин Стоенчев е като общински съветник, съгласно правилника, е вкарал докладна записка, с която предлага в проекта за решение да бъде удължен срока от 5 на 10 години. Както каза госпожа Матова, вземайки това решение с удължаване на срока за още
5 години, няма да ще бъде прекратено делото и няма да се плащат разноски за сметка на, които ще бъдат от сметката на общината. Точно, конкретно и ясно ли бях? Благодаря. Моля. Така че... Мило, от това какво, какво хубаво повече да пожелаем на аудиторията? Решение го. Какво? Решение ще бъде, казано след като бъде взето решение. Все още днес комисията трябва да изгради становище. След като комисията изгради становище, се насрочва заседание на общински съвет и там се произнася целият общински съвет, така че за да се произнесе, трябва да са 9 гласа, може и на заседанието на общинския съвет да, след положително становище да има съвсем друг резултат. Защо решението е рационално и в полза роду, ето го един представител на публичната власт, господин Новаков, нека и той да се изкаже. Да, ако иска думата. Ако иска, да, ако иска. И след това, колко трябва? 9 гласа. Аз трябва. Да, ето господин Новаков, така ми. Думата има я. Да, ето господин Новаков. Аз се извинявам, че това е докладна, както и господин Стоянчев стана практика да се пишат докладни. И да се цитират внушения, нека да говорим какво е написано. Ние вече изграждаме някакво правно становище от името на общината. Практика е за общината, хора, които съдат общината, да им се бъде даден добър достъп и добро обществено призвание в Общински съвет Сопот. Общински съвет Сопот представлява интересите на поне 12 000 човека в община Сопот. На първото заседание на тая комисия го попитах, господин Стоянчев, все още в общината няма призовки. Той като какъв разбира 3 дена след това определение, че е интерес за състава. Където цитира дадени определения и дадени съдебни практики. Другото, което със всичкото ми уважение към госпожа Матова, само ще направя 4-5 корекции и накрая ще кажем за решенията. Първо, те твърдат, че помещението е незаконно спазен срока за прекратяване на договора на наем. Не е правилно въведени в помещението. Това е тяхно мнение. В крайна сметка, тук не е въпросът да спорим това. Говорим за конкретна докладна, в която разбирам, че времето е предизборно. Разбирам господин Стоянчев с госпожа Матова и с госпожа Матова, какво са си говорили. Но в документите ние работим с документи. Те си имат протокол за въвеждане от съответното помещение, което е подписано в тях, което те декларират, че е предадено с съответните реквизити, а оттам нататък е сега да слушам палиативни ремонти. Такива ремонти в крайна сметка има наредба, има и закони. Толкова за тези неща. Тук се вмени, че съдията бил казал, ако вие се разберете, няма да има дело и хонорарите, които вече тракийското дружество в пълномощното са го записани. Това според мен е, с това решение са цели направо да не се проведе дело. Отделно от това дело, тракийското дружество, доколкото виждам от господин Стоянчев в общината не знае, и това, което си коментират, има заведено още, мисля, че и те са го цитирали в това докладна в приложението, в които не знам, че е интерес в този защита, имат още 2 или 3 дела заведени. За този материален интерес. Тракийското дружество, ако се вземе едно решение, в което да се удължи срока, общината автоматически вече пуснати договорни отношения с съответната адвокатска кантора, която ги представлява, мача за община Сопот, не моя мач, на хората на Сопот свършва. Така или иначе, няма да влизам в дейността на тракийското дружество, сигурно е много сериозно, както и всяко едно дружество. Те казаха, че си плащат свободен найем. Напротив, найемът лично си по сдружение, не правителството им плащате и на 10. Но това не е толкова важно. Така или иначе, чисто практически, вие не уверявате, че водите една много сериозна клубна дейност, което най-вероятно е така. Аз специално нямам кой знае какви виждания. Така или иначе, вие в момента имате едно определение, което общината има право да обжали пред Върховния административен съд, в момента, в който бъде уведомена, не чрез докладната на господин Стоянчев,
защото той представлява вашите интереси, а не обществените, когато общината няма право да възрази пред Върховния съд. Така или иначе разбираме от това предложение, предполагам, че то е истинно, е правилно. Българския съд е така, така или иначе вие в момента сте там, докато съда не се произнесе друг. Така че Общинският съвет е органа, който ще вземе тези решения, но аз имам моето мнение и като гражданин, не може всеки, който тръгне на съди общината, тук е да бъде направо си примерно един на Европейска лига, той е още един съдружник и говори от името на европейските институции. В нормалния свят това нещо не се допуска. В крайна сметка има доклада, нека да не правим мушения. Аз само просто обяснявам, че ако Общинския съвет вземе днес решение и това, което вие го искате чрез вашия представител, господин Стоянчев, искам да ви кажа, че общината ще замине, вече комунарите на вашите юристи са пуснати по тези дела. Така е не иначе. Така че, какъв е в момента проблема да се изчака тази процедура толкова, като мислите, че сте прави, защото господин Стоянчев едва ли не цитира в доклада, че общината не си свършила работата. Тогава няма да има съдилища. Всеки ще се обръща към господин Стоянчев и той ще взима неговите решения. Така че, в крайна сметка, вие сте си в клуба, нали така? Оттам никой не ви е свърлял безсъдебно решение. През това време супутенци ще имат възможност да видят и другите видео в Карловския районен съд, които също са цитирани. За тях не се говори. И през това време Общинския съвет, когато реши, още повече след ноември месец, най-вероятно новия Общински съвет, аз сам ви казах от мен, ако зависи, господин Стоянчев трябваше ви направи докладната, това помещение да ви се дари. И матчът свършва. Но ние от позицията, която сме, какво искате от общината? Всеки, който дойде да съди общината, ние да викаме добре и да ни отреагираме. Значи има някакви закони в тази държава. Не ми се влиза последно и завършено в темата противопоставяне между Тракийско дружество и БЧК. Никой няма да бъде арестува в сградата на полицията, която е общинска сграда, която на практика не функционира. Имаме Български червен кръст, който е дал негова заявка, който раздава и когато бяха наводненията в Каравел, беше първата организация, която настаняваше хора. Но не ми се влиза в това противопоставяне. И в момента, когато трябва да раздаде не по-малко от 2000 нуждаещи се и те нямат къде се сложат продукти, защото не могат да функционират, да не говорим, че там ходят хората за шофьорски книжки и наистина тая дейност на вас не е на стая, три могат да ви се предоставят там. Обаче вие казвате нашето помещение. Кое е ваше? Това помещение на всеки един жител на община Сопот има по една 12 000. То не е нито на Новаков, нито на Дойнов, нито на Стоянчев. И ние трябва да спазваме законите. Точка по въпроса. Ако Общинския съвет прецени, че всеки, който заведе дело срещу общината, тук ще има право, за да получи някоя политическа индулгенция, каквото реши. Но ние в крайна сметка трябва да се подчиняваме на законите, които е тук отзад е герба и така са. Не мога да слушам внушения как ще е там, пък как като кокошките, така така. Така че това е Общински съвет, който трябва да вземе неговото мъдро решение. Дилемата е така. Ако ви удължите срока, те ще ни извадят, че няма материален интерес в общината, общината ще бъде отстранена и ще трябва да им плати хонорарите. Това дет ми оговорят, ако ви, що господин Стоянчев не стана да си предложи, те е сега тук да напишат едно пълномощно и да изтегват дивата и да се вземем при това условие решение. Аз ви гарантирам, че 16 съветник ще бъде. Така че ние слагаме общината и слушаме как общината ще плати пари и е тук внимайте, ама аре стига вече. Аре стига, разбирам политиката, разбирам, тук ми трябва 4 гласа там. Да, да. Да, ма точно това е. Аз съм бил за същото Тракийско дружество, кампанията 2015 с госпожа Матова. Адвоката, който им спечели делото, вика, иди там, дарил съм си хонорара. И тези същи съм ги слушал, в които тях господин Стоянчев го питам откъде има той тези съдебни решения. Да. Ами да, точно от вас ги има, аз знам що ги има. Така. Да. Точно така. Господин Стоянчев, как да го развъдна? Общината е заложена с 5-10 хиляди и ние отиваме да правим
госпожа нали, Нонка Матова или госпожа Лиляна Йонтова, давай тук, сега се вземе едно решение, как ще ги опростиш, що ни го... Да, според да. Мен вие преначихте неща. Какво е да съм? А вие така, госпожа Матова, не я приписичахте, човек, който говори срещу общината, както мен ма спирате. Ами госпожа Матова говореше по същество. Е, какво е по-ра? Политики. Ма какви политики? Аз ви казвам откъде има, тя сама си оказва, че от нея той има тези определения. Питам аз, в общината ние ви даваме всички определения, всички съдебни са ги ви даваме, което даже не ни влиза в задължението. Вие в момента тези определения, вие в момента преначавате нещата. Всички тези определения, какви са... Значи госпожа Матова, която говори е права, представите на общинска администрация не е прав. Добре, госпожа, не съм казала, че не сте прав. Казах ти, че преначавате нещата. Казва, ако се удължат делата, че тя си каза точно къде ги, нашите адвокати няма да вземат тези пари. Айде да стане за мотивора. Вие изпращате по-голямата част от кореспонденцията, която идва при вас до Общинския съвет, няма спор. Но има неща, които не сте ни изпратили. Госпожа Матова непрекъснато изпраща кореспонденция. Когато на нея изтича договор съгласно решението, тя пише до кмета, до Общинския съвет, до Общинския съвет, забележете. Единственото последно е писмо е адресирано до господин Стоенчев. Така че всички тези документи, които са към преписката, се изпращат, са входирани официално в деловодството на Общинския съвет. Не, че господин Стоенчев си ги е придобил от някъде, защото вие в предишното заседание, което беше първото заседание, вие точно това казахте на господин Стоенчев, но откъде ги има? Значи това е официална кореспонденция, която е входирана от Общински съвет. Съгласно правилника, всяка вечер те получават тази кореспонденция. Така че всички общински съветници имат тази кореспонденция от март месец, когато е изтекла договора до момента. И в едно от писмата, не знам, в което пише, че те молят да бъде, да останат в същото помещение. Те са неправителствена организация, нека в, в правилника да пишем, тя си дава заявка, че иска да продължава да ползва тази, това помещение, което е ползвала съгласно решение на Общинския съвет и е изтекал договор. Така че аз мисля, че тук малко преначихме нещата. Няма смисъл повече да говорим. Те са поискали удължаване на срока. Господин Стоенчев, съгласно правилника, има право да вкара докладна. Карал е докладна и смятам да направя предложение за прекратяване на дебатите. Последно, да. Вече го направих. Който е за, моля да гласува прекратяване на дебатите. Който е за прекратяване на... Госпожа Калива, преди това моето име много пъти бе изпоменал. Ама вижте, колеги. Ами това не е сесия, госпожа Бочева. Ама госпожа Бочева, аз много се извинявам, обаче нито си член на комисията, нито нищо. И се... Но така, колеги, моля ви се, аз имам заседание. Ами добре, защо гласуваха вашата група против? Колеги, моля ви се, господин Стоянчев ще направи забележка. Още не е изтекло заседанието, моето предложение за прекратяване на дебатите не се прие. Господин Стоенчев, имате думата, след вас и господин Новаков, но нека да спазваме правилника, повече от 3 минути няма да спазваме. Господин Новаков, всеки път още с една и съща чанта, пък сега откъде съм го имал това определение, нали? Предния път на първата комисия ви ги дадах тези документи и там точно и ясно ги пише откъде ги имам. Ами, след като и това беше входирано официално в Общинския съвет на община Сопот. Оттам ги имам тия документи. Как ги имам от... Ами, какво толкова има в това определение? Вие нали го прочетахте? Госпожа Матова каза, че няма да има такова нещо, което вие така твърдите за хонорарите. Не мога да разбера какво, защо всеки път го превръщаме в цирк. И аз наистина апелирам колегите, които не гласуваха за прекратяване на дебатите, да си изкажат мнението. Имаме думата. Да, ви аз не мога да разбира, значи много лошо ви човек, като не чете материята. Значи нито използваме епитети, цирк и така нататък. Ние говорим предния път, че имаме материален интерес. Става общински съветник в случая господин Стоенчев, който представлява интереса на сопотенци. И казва, щом госпожа Матова каза, че няма да има хонорари, значи няма да има. И добре,
Значи, каквото каже вече госпожа Матова, господин Сменчев, това е. Да. Ето, що тя казва, тя казва е цирк. Така, защо ще ми направите, цитирам неговите думи? Точно това обяснявам. И понеже му казах на господин Сменчев, и госпожа Матова говори 15. Аз имам 20 секунди, има прекъсвате и господин Сменчев се засмял. Няма лошо, нека се смее. Въпросът е следния. Ние казваме, какво искате от мен? Аз нямам право да гласувам. Те са хората. Ние сме длъжни да кажем аргументацията. Не споменавайте името на Господа. Така. Казвам, че Тракийското дружество си е завело няколко искови молби, в която господин Стоичев ги цитира в тази докладна. И тези неща с това решение ще бъде обезмислена общината Сопот, която е на 12 000 сопотненица, ще бъде в неизгодна ситуация от към техните хонорари. А пък чисто идеологически му бях казал предния път, че би било подходящо на един общински съвет, дали той или друг добре ангажирал се с тези проблеми на Тракийското дружество, няма лошо, ако докладната беше написана по друг начин. Трябва това дружество да развива нейната дейност. Трябва това. Но в мотивната част ние слушаме дела срещу общината, които отиваме да ги решаваме. Толкова от мен. Това исках да кажа. Благодаря ви, госпожо Кълна. Благодаря, само искам да ви кажа, че политическите основания не са част от взетото решение на общински съвет. Те са фактически основания. Да, те слушат, защо трябва да се вземе това решение. Да, госпожо Малко, имате дума. Реплика, не ли господин Джафер? Не, аз не съм дигнал ръка. Той не ми е дигнал ръка, госпожо Малко. Реплика. Да, вие сте. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми общински съветници. Рядко съм слушала такива бисери, ще ми извините. Както и тук не са епитети, в никакъв случай, както тази преписка е съвсем официално входирана в Общинския съвет, съвсем нормално е всеки един общински съветник да има. Ето оттам е има, ние сме я входирали. Второ, не е верно, категорично не е верно, с всички синоними след това на този изказ, че община Сопот и вие като общинско ръководство нямате тази преписка. Не е верно. Защото ето това е призовката, вижте колко няма призовка, ето това е определението на административния съд, което прочетох преди малко. Датата на призовката, да покажем ли на камерата коя е? Датата на 7-6, сега сме 8 месец, повече от 2 месеца след това. И тук пише, че лица, чрез които не може да бъде връчена призовката. А моля ли се вред в залата? Ох, извинявайте. Ние не можем да връчваме призовки. Съда е изпратил тази преписка и на община Сопот. Кажете ми, че не е верно. Кажете ми, че не е верно. Нали, още един път потвърдете, че нямате тая призовка и тая преписка. Да ви повярвам. Оттам нататък. Дружеството, аз си държа и винаги съм държала на думите си, господин Новаков. И винаги съм защитавала баланса на интереси. Дружеството плаща свободен определен от община Сопот наем за присъствие на хора в това помещение, което ние сме отремонтирали. Дружеството е отремонтирало основно. А вие искате да го правите на складова база. Склад, при положение, че вие сте дали безсрочно и безвъзмездно колко имоти в община Сопот. Да ги броим ли? Не. Ми бройте ги тук в Общинския съвет, колко се ползват и колко не. Ми да се направят един от тях, не сме ни тия, които трябва да им даваме съвет. Къде? Предложете ни тяхните имоти да се изберем от тези, които не ползват. В крайна сметка. Срамота. Пълна срамота. И следващия момент. След като аз говоря, че в призовката пише ден и час, в който ще се конституират страните, след като разбирате законите, знаете за какво става въпрос, това означава, че тогава ще бъде даден старта. И тогава ще бъдат предявени и адвокатски хонорари, ако се стигне до тази дата. Преди това няма такъв филм. И съда няма да излезе с решение кой на кого трябва да плати. Така ли е, господин Новаков? След като защитавате интересите на общината. Благодаря ви. Въпрос е това, защитава интересите на обществото тук. Въпрос е. Въпрос е. Да, имате дума. Инсинуира.
Вижте, аз не виждам защо ми задават въпроси и други хора, които водят материален интерес срещу общината, мнението им се взима и слушаме от тях инсинуации и така нататък. И им се дават достатъчно време, колкото искат да говорят. Нямам нищо против госпожа Матова. Ама вижте как госпожа Матова се опита няколко пъти да би такова, вие не прекъснахте. И питете. Добре, дайте ми моите 20 секунди да отговоря на въпроса. Госпожо Матова, аз съм тук да защитавам интереса докато мога. Оттам нататък на ход и общинския съвет. Господин Новаков не е гласувал тази доклада. Господин Новаков казва какви са практическите неща. А това за хонорарите, като се видим по съдебните зали, ще информираме нашите съграждани, ще видим кой е крив, кой е прав и така нататък. Затова има съд. Така. Толкова по това. Благодаря. Да, не дейте да внушаваме. Ей, отново си правя предложение за прекратяване на дебатите и даже знам какъв ще е резултат от гласуването днес. Да кажа няколко думи и аз. Имате право, няма проблем. Благодаря. Сега, за да се стише до... Не, аз не говоря от това. За да се стише до тази конфликтна ситуация, смятам, че вина имат всички страни. Договора виждаме, че е изтекал, че е изключен на 2 март 2018. И той е изтекал на 2 март 2023. За да се подновя един договор, трябва да има реакция от някои от страните, за да бъде подновен един договор. Добре, реакцията идва след 5 месеца обаче. Реакцията за подновяване на този договор идва след 5 месеца. Е добре, айде след 4, дали е след 4 или след 5, но не идва в момента, в който трябва да дойде искането за подновяване и за удължаване на този договор. Оттам се стига и до издаването на тая заповед за извеждане на дружеството от нейното помещение, според мен. Защото не е спазен закона да бъде подновен по някакъв начин този договор. Дали чрез докладна записка на време, вкарана от някои от общинските съветници, след като общината няма желание да го направи това нещо, примерно тя има други идеи за самото помещение, но просто е пропусна срока, за да се случи това нещо на време. И се стига до един момент, в който тракийското дружество стопанисва обекта, без да има право да го стопанисва, тъй като договорът е изтекал. И кмета съответно пуска заповед за въпросата, заповед за която става въпрос. И която се обжалва и съда временно е спрял. Така. Сега, предложението, което идва сега за удължаване на 5 години, с още 5 години, според мен идва в твърди неподходящ момент. Значи, в момента ситуацията е конфликтна. Вижда се за какво става въпрос. Заведени са дела, от които ще произтекат щети за общината. Аз смятам, че за тая докладна следва да бъде или след като излезнат тия съдебни решения, да видим какво ще се случи и тогава да се удължава срока, или другото, което ми се върти в главата, да се удължи този договор, но с една година, като през този срок, който остава до месеца, до края на февруари, страните да седнат, да обмислят, но според мен трябва да седнат четири страни трябва да седнат, тъй като конфликтът е между четири страни в тази ситуация. Тоест трябва да седнат общинска администрация, представители на общинския съвет, дали било платформата временна комисия, каквото и да било там, представители на тракийското дружество и представители на БЧК. И да се седне в нормална обстановка и да се вземе нормално решение за помещение, в което да бъде тракийското дружество или да се остане тук. Аз нямам против да се остане и тук. Нищо против няма. Но смятам, че не е момента, в който да се вземе решение за удължаване с 5 години и предлагам да се удължи максимум с една година и през този период да се седне, да се дебатира и да се намери правилно решение. Правя предложение. Проект за решение, 5 да стане една. 5 да стане една, като
за да няма щети за никоя от страната, защото в момента никой не е тръгнал да вади тракийското дружество на сила от там, нали? И смятам, че тракийско дружество, ако е благоразположено, би следвало да си оттегли претенциите, исковите претенции съдебни и да са седни в една нормална обстановка и никой да не пострада от цялата работа. Съжалявам, Бочева, но това ходи една преди вас. Аз нямам против и явно той вижда, че трябва да се направи някакъв баланс и самия той. Но дали ще се удължи срока с 3 месеца, една година или 5 години, ние на 10 септември общината има дел. Насрочено. За което все още нямаме призор. Правда е интерес на общината е изчерпан, защото ще има влязло в сила съдебно решение, или те ще искат да се отложи до много това, ще бъде затечено още един хомояр. Какво печели тогава, защо една година мине пет? Не, да си оттеглят иска и да отпадат всички. То иск се оттегля, аз това обясних с нотариално, пише се до съда. И от мен нямат никакъв проблем. Аз съм тук. Ние в момента имаме заповед. Която е обжалвана, все още не сме получили призор. Защо не е получена не госпожа Матова, която ще дава обяснение от български съд. И казах, че процедурата, общината е вкарана в правилна процедура, която се има решение, какво ще настъпи. Оттам нататък вие сте хората. Но питам, каква е логиката, дали ще е една година или 5 години, или 3 години, или 3 месеца. Смисъл е, ако те си оттегнат и не проблем. Условието е те да си оттегнат, искай да не да. А, да, защото това не го чух. Това не го чух. Да. Това не го чух. Аз, понеже медиите искат нали, да ни виждат, аз искам да обърна внимание на два момента. Първото нещо, абсолютно некоректно е да се замества Българския червен кръст. Да, те направиха, отправиха писмо, мисля, че още февруари месец, за допълнително помещение, но не са казали, че искат това помещение. Има писмо, с което те са описали, че тяхните складови помещения, предвид характера на дейността им и това, което се очаква от тях да свършат, нали? Им е необходимо още едно помещение. Това, че общинска администрация е решила, че може да събере Българския червен кръст на едно место, е отделен въпрос. Но нека да бъдем коректни и да не замесваме хората от Българския червен кръст и да ги поставяме в противоречие с тракийското дружество. Втория въпрос е, добре, ако господин Джапаров приемем, че ние удължиме срока с една година, до 2 март, до година. Значи в момента, докато те са ползватели, нали, този срок буквално ще се изтече. Нали? Така ли да го разбирам? Смисъл такъв. Тази една година е от 2 март 23-та до 2 март 24-та година. И имаме 4-5 места да се вземе на нормално решение. Ето това исках да уточним, защото реално дружеството си в момента си ползва помещението и то не е изведено от него. Това е благодаря. Госпожо Пенева, може ли? Да. Така, господин Джапаров, видно от писмото, което ни е входирано на 29.6. Предвид пълната липса на отговор по наши писма, сходящи номера, номер 4 от 22.03, номер 5 от 27.03, номер 6 от 30.03, номер 9 от 21.04, номер 14 от 8.06 и предходни поисканата с цел разрешаване с добра воля на натрупаното напрежение, но не дадена среща с господин Дойнов. Ето го това. Има ли писмо, господин Стоенчев, преди да изтече срока на договора, да се поиска удължаване? Не, казах, да, но има все. Преди да изтече срок? Има още 20 марта. Но не е преди 2 марта. На 21 марта. На 22. На 24. Как спреде? Съветът. Да гласуваме. Гласуваме
Добре, колеги. Колеги, втори път предполагаме прекратяване на дебати. Който е за, моля да гласува. Преди да прекратим, искам да чуя от госпожа Матова и от госпожа Йотова, дали ако приемем за една година удължаване, те ще се оттеглят иска. Да. В противен случай ще се оттегля и моето установище и ще гласувам против. А колеги, защо? Добре, госпожо Матова. Въпросът към мен, нали? Да. Към вас, да ви давате ми думата, нали? Да. Много благодаря, уважаема госпожо председател, уважаема госпожо Бочева, много ви благодаря за добрите думи, защото в Сопот от дълго време ми говорят, че има докладна записка от Български Червен кръст, с което искат нашето помещение, което е ползвано от нас, за складова база. Оттам стана тук вихър, нали? И има писмо. Много ви благодаря, за което. И даже копия до председателя на общинския. Разбирам, че за допълнително помещение. Така че не искам да се. Надявам се, да, че в случая ние искате, да, точно на нашата половина. Много ви благодаря. Махова по същество. По същество, ние искаме 5 години, защото след към февруари месец. Септември месец ние ще отложим безспорно делото, но ние искаме 5 годишен срок, за което аз ви моля, и защото все пак тези хора трябва някъде да се събират, трябва да пеят, трябва да участват в фестивали, трябва всичко да правят, както е казал съдията, ще се наруши режима, и не мога да разбера защо след като ние си плащаме и след като включително и Червения кръст тук се оттегля всякакво искане, ако имал такова, защо Общинския съвет да не ни го даде, след като ние го искаме за някакви 5 години, от които едната вече тече и почти е изтекла. И защото ние си плащаме в крайна сметка. Плащаме за дружеството, за обществената му дейност. За което много ви благодаря за разбирането. И разбира се, че като бъде подписан договор, делото става безпредметно. Нали така, госпожо Бочева? Не става безпредметно. Думите са думи, делата са дела. Когато добре, има документи, нещата са ясни. Има документи, аз вече ги изчетох. В Общинския съвет също са входирани. Можете да си ги видите и датите. Аз от миналата година искам продължение на този договор. Отговор няма. И съм натрупала така един сантиметър преписка. Поне да беше казал кмета, имам 5 минути за вас. Поне да го беше казал. Нали? И аз съжалявам, но да го кажа. Много ви благодаря и се надявам да. Същество има предложение, може би една година е предложен господин Джапаров, да дойде новия кмет на ноември, новите общински съветници, или може би ще бъдат по-благословни. Постъпи предложение на господин Алексиев, няма да ми разигравате втори път за прекратяване на дебатите. Мисля, че всичко е приключено. Айде, господин Алексиев, подтели си го, за да чуем за последно. Така, имаме две предложения. Гласуваме първо предложението на господин Джапаров, което е проекта за решение, срока на изменение на решението, числото 5 да се замени с числото 1. Ако това решение, предложение бъде прието, предложението на господин става като проект за решение по изграждане становище, че бъде проект за решение за сесията. Който е за предложението на господин Джапаров, срока изменение на решение да бъде от 5 на 1 година, моля да гласувам. Двама за, против, един, въздържал се, един. Така, гласуваме предложението на господин не се приема, тъй като съгласно правилника от становище се изгражда с
гласа за повече от половината присъстващи в комисията. Тоест, ние имаме 4-ма, трябва да имаме 3-ма за, а ние имаме 2-ма за. Така че предложението на господин Джапаров не се приема. За това гласуваме предложението на господин Стоенчев, което е да бъде изменено решението и да бъде удължен срока на 5 години. Който е за, от сега ви казвам, че съм само аз. Който е за да гласува един, против един, въздържали се два. Също не се приема и предложението на господин Стоенчев. То беше ясно, че няма да се приеме, тъй като тази докладна се разиграва няколко пъти, отлага се за следващото заседание, защото така или иначе трябва да се изгради становище по тази докладна, тя ще бъде отложена за следващото заседание. Беше ясно, че днеска нямаше да се излезе със становище, тъй като тази докладна се върти от 20 юли. Тогава се предложи да се гледа на всички постоянни комисии, на всички постоянни комисии ни присъстват да всички общински съветници, няма форум и е ясно, че и самия общински съвет не иска да помогне на партийското правителство. Благодаря. 18:02 закривам заседанието на постоянна комисия за стопански дейности.